Често получаваме зрителски и читателски питания, в които се интересувате какъв смартфон за игра на игри можем да ви препоръчаме. Като важни моменти при такъв са големият дисплей с висока резолюция и частота на опресняване, достатъчно мощен хардуер с адекватно голям обем вградена памет и не на последно място – батерия, която да държи ден активна работа. Веднага се сещаме за поне 10 флагман модела, които можем да ви препоръчаме. При тях обаче цената е доста сериозна, а тук последното изискване на потребителите е колкото се може по-достъпна цена. С това изискване рязко изключваме почти всички модели, за които сме се сетили, и започваме да мислим какви компромиси можем да направим с някои от изброените технически компоненти, за да могат те да кореспондират с достъпната цена на устройството. За щастие обаче в наши дни, наравно с скъпите флагмани, в много редки случаи, които могат да се преброят на пръстите на едната ръка, има и смартфони, които могат да са мощни, с добър дисплей, с голяма батерия и с достъпна цена. Един от тези смартфони се казва Motorola Moto G60 и екипът на DigitalBG ще ви запознае с него в това свое видеоревю. Ще започнем с разопаковане на кутията и преглед на това, което Motorola са оставили в нея, освен самия смартфон. Това са книжки с подробни инструкции и друга документация, игла за отваряне на вграденият в корпуса Dual SIM Slot, USB Type-C кабел за зареждане и пренос на данни, както и бързо 20 W зарядно. Екстра, която определяме като голям плюс, е наличието на прозрачен силиконов кейс върху смартфона. Сега обаче ще свалим кейса, за да видим Moto G60 в пълният му блясък. Той наистина е бляскав. Корпусът на смартфона буквално блести. Материалът е специален преливащ поликарбон с градиентна текстура. Ние тестваме Dynamic Gray цветовата разновидност, като е налична още Frosted Champagne. И двете са еднакво ефектни и запомнящи се. Биха допаднали както на мъже, така и на дами. Корпусът на Motorola Moto G60 е с водоотблъскваща защита, която ви дава спокойствие, че ако провеждате разговор докато вали или залеете смартфона си с вода, той няма да се повреди. Въпреки големият си цели 6,8 инча дисплей, Moto G60 е с компактни размери, които са постигнати чрез намалена рамка около всяка от страните на дисплея. Точните цифри са 169,6 мм на 75,9 с дебелина на профила 9,8 мм. Теглото пък е 225 грама, което също не е никак много за такива размери и батерия с сериозен заряд. Да, тук в аванс ще издадем, че Moto G60 има на разположение батерия с цели 6000 мАч заряд. Още щом хванем за първи път смартфона, разбираме, че той ни харесва. Сглобката на отделните елементи е достатъчно качествена и при опити за кривене и огъване, корпусът на Moto G60 не поддава. Разглеждайки периферията на устройството, ни прави впечатление, че по нея има два отделни микрофона, като единият е шумопотискащ. Това е глас, който записахме с него в шумна среда. Така ще ви чуват и събеседниците ви по време на разговори при подобни шумни условия. Смартфонът има един високоговорител в долната част на корпуса си. Въпреки това звукът, който генерира той, е доста силен и сравнително чист. Ето и един саунд тест, от който да добиете реална представа за това. Ако искате да слушате музика със слушалки, Motorola ви дават и тази възможност, като са добавили 3,5 мм аудио жак горе. Вече споменахме, че Motorola Moto G60 е с достъпна цена, но каква точно е тя всъщност в момента в България? Само 400 лева. Какво още получават потребителите в замяна на тази сума? Предстои да разберете във втората част на това видеоревю. В нея ще споделим с вас впечатления, изградени на база тестове на дисплея, хардуера, софтуера и батерията на устройството. В отделно видеоревю пък ще споделим с вас тестови снимки и видео, които направихме с камерите на Moto G60.